Gmail Manager ви дава пълен контрол над управлението над клиентската база данни. Ако искате да добавите нов клиент, е необходимо да отворите модул Клиенти и да натиснете бутона Нов клиент. След което трябва да попълним кратката форма, която се появява на екрана. По подразбиране, всеки клиент е със статус нормален, но ако желаем, можем да направим даден клиент VIP и да му зададем намаление за продуктите и услугите, които предлагаме. Като опция може да добавите снимка за клиента, която може да бъде взета от нашата социална мрежа за фитнес ентусиасти gymroom.com, в случай, че клиентът е регистриран там, от камера, свързана към вашия компютър, или от самият компютър, на който е инсталиран софтуер. За запис натискаме бутона Запази. Ако искаме да редактираме вече съществуващ клиент, трябва да го изберем от списъка с клиенти в дясната част на екрана и да натиснем бутона Редактирай. След като направим нужните корекции, отново натискаме бутона Запази.